Здравейте, ние сме Ghost223, това е поредното клипче на Minecraft. Този път сме в един сървър и си правим едно състезание с нашите приятели. Къща срещу къща и басейн срещу басейн. Така, първо започваме от басейн срещу басейн. Това тук е моя басейн. Има барче, две тоалетни, масички, много шезлонги. Така, има малък басейн, на който пише деца от 2 до 6 години. Има малка водна паралелка. Тук има и едно душче, което преди да почнете да се къпите, задължително трябва да минете през него. И тук вече пише хора от 7 години нагоре. Демек под 7 години деца не могат да влизат, затова е направен другия басейн. Тук има рампа за скачане. Така. И ако не ви се скача, просто може да, като нормални хора, да влезете в басейна през стъклата. Така, нека преминем към следващия басейн, който е на моят приятел, който е до мен. Здравейте, това е малко по-голяма водна паралелка. Тук има градинка, която огражда целия басейн. Тук има и една Тук има голяма масичка с футиони. Тук има бар, в който напитките са безплатни. Тук има табела, която пише деца под 7 години да не се допускат без пояс. Тук има малко по-модерен душ, отколкото е на който е с ръчката. Тук също има трамплин, от който може да се скача. И на мен лично и двата басейна много ми харесват. И на мен, Вие ще решите кой е по-хубав. Така, започваме вече с къщите. Първата къща не е на моя приятел, ами е на едно друго момче, което също е в разговора. Каза ви здрасти. Така, като влезете, виждате една маса с много торти и доста големи футиойли. Така, влизате в следващата стаечка, има един доста дълбок басейн. Така, тук с количка се качвате до втория етаж, но ние нямаме количка, затова ще се качим с ходене. Тук има доста голям честрум, има две енчантинг тейбълчета, доста крафтинг тейбъли, печки и тук има неща за пошанки. И тук е една доста хубава голяма тераса с хубав изглед към двата басейна. Тук има малка градинка. Това също го е правил това момче, но не е довършено. Защото му крашна Minecraft. И после не се е опитвало и да влиза даже. Така, да преминем вече към моята къща. Така, влизате вътре. Така, виждате отстрани има по 3 бреулинг стенда и 2 казана. Има една масичка, има лампи, които не са светнати. Има и... не знам за какво точно ще служи това, но нека си стои за красота. Така, горе е спалнята, има наковални, джукбокс, по една крафтинг тейбъл и печка. И тук има един енчантинг тейбъл. И лично на мен, което най-ми харесва, е хубавата тераска, която има изглед към моята градинка. Която е домашно направена. Така, също има и баня с туалет. която е под земята, защото нямах място в къщата. Така, все още нямаме шампуани, защото имаме ограничен бюджет, както виждате, от пари имаме 35 и няма как да си позволим толкова скъпи неща. Тук има една обикновена туалетна. Така. Сега да ви заведем в моята градинка.
Тук има фермички за тикви, за дини, за недарлард, за моркови, за картофи. Абе, за много неща. Тук има един бикън, който свети. Така. Това е като... Тук има доста дървета. Зинден. Тук имам по 3 гъби от двата вида. Тук имам малко какао. И едно малко езерце. Което свети. Така. Ами като цяло мислим това да е за клипа. Пишете в коментарите кое повече ви е харесало. И ако ви хареса самото клипче, може да дадете лайк и да се абонирате за канала ни, който е Ghost 223. Ами, ако ви е харесал моя басейн, пишете басейн 1, ако ви е харесал на другото момче, пишете басейн 2. Ако ви е харесала къщата на другото момче, пишете къща 1, ако ви е харесала моята къща, пишете къща 2. Мислим това да е за клипа. Както каза другото момче, харесвайте клипа, абонирайте се за канала ни, ако искате да има още клипчета на Майнкрафт. Скоро ще качим и на други игри. И за сега, чао!